Значи този рън ще бъде преповтарян заради забавене при тръгването на Даниел Стефанов като водеща кола. Както ви казах още от сутринта, това е недопустимо и за това ще бъде повторен втория рън. Може и да не е било умишлено, може да е технически проблем, нещо да не е влязла някоя скорост, но този момент се случва и за това се повтаря втория рън между Чанлиев и Стефанов.